картните плащания много помогнаха на бизнеса ни да се развие и да стане по-достъпен за клиентите ни. Важно подобрение е дигитализацията. Това гарантира и допълнителна сигурност и удобство. По всяко време можем да видим банковите извлечения и да следим финансовите потоци. От самото отваряне на магазина имаме POS-терминал. Според нас така привличаме повече клиенти, улесняваме тяхното плащане, те ни носят пари в брой и при влизането питат дали се плаща с карта и когато се плаща с карта, пазаруват спокойно. Много голяма част от клиентите ни са чужденци. Масово предпочитат да плащат с карта, защото не се налага да обменят пари. За нас е важно бързото обслужване, а при плащането в брой може да станат грешки, а и търсим дребни зарезки. С картата отиваш, плащаш и готово.